ваше Ма десно. там точка е за касата, е става малко десно. Малко десно да мина на равната. Да, равната. Аз се тук поръчето пак държи. Ама то така те набита му ръба. Не, аз там го целех, не че не го прегледах това. А тук се качват някой тук от десно. Аз от десно за първи път се качвам тук. Винаги от десно, не знам защо. От десно тук се качват, не знам откъде. Ето тук. Ето тук точно хребета. Бах ти гадното. Чак па гадно. Гадно.